След едномесечен застой поради зимните условия, аз и Марианчето решихме да подновим нашето приятелство и да излезем на разходка на центъра. Здравейте, приятно ми е да се запознаем. Казвам се Мариана или накратко може да ми казвате доктор Мариана. Тя накратко ли? Ами всъщност някакъв така определителен член пред името ми. Със Светето се разсложихме днес и установихме, че от последната ни среща е минал почти един месец, затова нашето приятелство е било в стагнация, т.е. в лек застой. И това, което аз успявах да правя през това време, да изобретателствам в кухнята. Марианка е изобретателство в кухнята. Като например днес направих едни палачинки с броколи, яйца, лук и кашкавал и се получиха много интересно, макар че първата, честно казано, малка я скелпих, но втората беше добре направена и хапна с голямо удоволствие, а сега прекарвам незабравими моменти с моята любима приятелка Светле. Следната маса има някакви дечица и те си разчуват тези лелки, какво са застанали пред този телефон. Мен ми се струва, че най-тъпите си моменти вече ги пуснах в YouTube, така че от тук нататък вече мога да почна да се държа нормално. Съвсем прекрасна си, вярвай си. Тук Марианка предварително си измисли с какво да сравни питието и после, разбира се, го забрави. Това е смути с малина и банан. Това, което е на вкус, сега ще го опитам и ще ви кажа. Божествено усещане на памукови облаци, пролетни с много подразак. Чудно просто. Това е венецианско кафе, не венско, венецианско, което означава, че има тайна приповдигаща съставка. Ако не сте забелязали, венецианците са винаги приповдигнати. Тук почнах да лъжа като Пипи дългото чорапиче. Защото живея в Лада Серенисима, спокойната, един от най-красивите места на земята Венеция. И аз почти се пренесох там душевно. И сега ще опитам това разкошно питие. Кой знае да е разкошно? Да ви бъде. Така се го наблъскали самарето, че... Охо, сега ще има levels up, levels. Добре. Айде. Няма да ви занимаваме с това колко вкусна беше пицата. Чакахме тази пица като месия. Марианче, едно време като учехме в английската, не съм знала, че ще станем толкова смахнати лелки. Шанта ви, Светле, шанта ви! И възникна лека интрига. Защо аз предпочетах да се наречем шантави, а не смахнати? Да, къде е радикалната разлика? Шантав означава по-скоро смахнат, но игрив, а смахнат сякаш звучи по-нелепо. Затова аз избрах термина шантав и Светлето ме провокира да го разисквам. Сменяме заведението заради осветлението. И така, Марианка има щастието или нещастието да има едно детенце на колко години, Марианче? Вече на 14. Ето, какво се интересува твоя син? Моя син се интересува от програмата, която обществото и родителите му налагат. Наистина ли? Само не мога да разбера защо като говоря зад камера звуча като настъпана жаба. Аз никога не съм се интересувала това нещо. Няма как. Ако го оставиш, би прекарал почти цял ден на игрите, не му омръзват. Само се моля дано в него да развиват собствена пластичност и креативност, за да виждам някакъв позитив в цялата работа. Значи в училище постигаме успехи, резултати и останалото време играем. Да, точно. Какво играе твоя син, Марианче? Една игра, която се казва Roblox, другата се казва Minecraft. Майнкрафт даже и аз съм я играла. Когато играеш игри, ти хрумват идеи, ти самия да направиш нещо от себе си. А той какви неща прави от себе си? Какви неща създава малкия? Обича да рисува и е сравнително добър. След това го води баща му и на пияно. Добре, ти само го хвалиш. Кажи сега, какви са недостатъците на това хлапе? Не винаги е постоянно в това, което прави. Майка му е все пак. Как да му каже недостатъците?
трябва малко повече външен натиск, за да може да изкарва нещата до край. Винаги домашните ги оставя за последно да ги напише, така че има върху какво да работи в дисциплината. Прокрастинейтва. Yes, procrastination. Обясни сега за нашите зрители какво е procrastination. Procrastination means отлагане на нещо във времето с цел да си вземеш почивката и свободното време. Добре. Като бях малка си мислех, че като порасна ще правя супер много неща, които не ми позволяват да правя. Например, ще гледам всичките детски по телевизията или нещо от сорта. Какво се кани да прави Тани като порасне? Няма още някаква определена перспектива. Мислеше за лекар, после като баща му IT специалист, но за сега нещата не са конкретни. Марианчето има титла Златен Хипократ. Лекар? Иска да последва майка си. Ако знае колко учене ще падне, не знам дали би се навил, но нищо не се знае за в бъдеще. Я кажи, колко учене пада да станеш Златен Хипократ като тебе? Слава Богу, не ми е тежало ученето, беше ми интересно, съм направила съвестно и отговорно. Изпитните сесии някъде около 10-12 часа на ден четене в рамките на месец и половина. Това е усърдието, което се изисква, за да можеш да се справиш на него. Ами, гордеем се с тебе всичките и се надяваме скоро да се гордеем и с твоето хлапенце. Бъдете отворени, бъдете интригуващи, вписвайте се в различните сценарии на детския свят, за да може да обогатите хем себе си, хем децата си. Супер! Сега съм аз наред. Една от моите най-добри приятелки, Светлето, мисля, че много и подхожда всяка творческа дейност. I hang on every word you say. You're the best. Някой вметне ли тази идея или ти от някъде почерпи вдъхновение, за да започнеш да влогърстваш? Марианче, ако знаех откъде се черпи вдъхновение, отивам там с дамаджаите. И всички сме с теб, между другото, в това начинание. Да. И моят приятел от доста време навива да застана пред камера. И после не ми харесва видеята. Много съм неуверена, това е истината. Аз така се определям като чаровното зомби. В някои моменти ставам разбираш ли? Обаче в следващия момент майка ми вика, трябва да жестикулираш малко, нали, какво е това? Вика, ти седиш пред камера като замръзнало и първият ти инстинкт е да си глътнеш бастунчето. Много беше кратко, очаквах да е по-дълго. Кой да те търпи по-дълго? Как се чувстваше по време на интервюто? Леко приповдигната, тонизирана и напрегната, и за което мисля, че ти допринасяш, ти благодаря. О, моля. Скрий себе си пред другите. Без да се страхуваш, че може да станеш заразим или за смях. Ей, една усмивка от Марианчета днеска, Има едно предаване, аз го следя всяка вечер, казва се "Кой да знае", с автор Сашо Кадиев. И по-развълнуван и напрегнат човек като водиш от него не съм виждала, така че като си помисля за неговия тонус и напрежение, малко се успокоявам за себе си. Викаш, на него не му е лесно. Да, и на него не му е лесно. Как се чувстваш пред камера? От днешния ден разбрах, че колкото повече практикувам, толкова повече спокойствие получавам и се чувствам по-уверена. Как те харесва с тази прическа? Мисля, че те прави по-оформена, олегнана, по-шармантна, докато с по-дългата коса изглеждаш наистина по-девствена и една идея по-дива, а така по-стилна и обрана. Една идея по-дива, като Тарзан от джунглата. Една идея, да, бих казала. Повече ми не хваляш. Марианчето страда от позитивизъм, който понякога й пречи да бъде искрена. Но всички сме така. Трудно е да бъдеш откровен, да бъдеш симпатичен. Какво мислиш за Рудолф с червения нос? Продължаваме разкопките в емоционалността на докторката. Това беше един Елен, доколкото си спомням, нали така? Да. Мисля, че беше герой в Снежната кралица. Така ли? Или беше част от еленчетата на дядо Мраз? Беше част от еленчета на дядо Мраз. Добре, значи правя някаква препратка към Свен. Точно така, онзи елен се казваше Свен в Снежната кралица. И какво ще има между двамата?
Ами двете са еленчета, само че мисля, че Свен не беше за червено, за разлика от Рудо. Мила Светле, от днесната среща и разходка, кое беше най-ценното за теб? Да прекарам време с теб, Марианче. Много се радвам, че съм с една от най-добрите си приятелки. Това беше Мариана Костадинова. Приятно ми беше, до нови срещи. И почти на масте каза. Добре, супер. Добре.